У бейби кадрици може да постигнем този резултат само с Auto Multi-Styler 4 в 1. Един професионален съвет от мен. За перфектно оформените кадрици погрежете си косата ви да бъде на 80% суха. Избирам приставката за къдране и започвам да оформям. Кичур по кичур. Auto Multi-Styler се грижи за вашата коса и за вашата перфектна прическа. Края завършвам с лак за коса, разресвам вълните, за да се получи този естествен вид на кадрицата и съм готова. Харесва ли ви резултата?